Ето ти една добра новина. Тук са вече новите дигитални ваучери за храна на Edenred. С тях целият ти процес по управление на социалната придобивка ще стане много по-бърз, лесен и ефективен. Ура! Представи си, заявяваш ваучерите по сигурен и безопасен начин електронно и хоп, служителите ти ги получават в собствени виртуални профили и могат да ги ползват веднага чрез телефона си. Няма вече да чакаш физическа доставка на ваучери, нито пък ще трябва да издирваш всеки човек за подпис и лично предаване на ваучерите му. О, толкова много спестено време за теб и за колегите ти! 2 пъти ура! Дай да видим и как работи платформата. Като за начало, след сключването на договор, за който ще ти съдейства някой от търговските ни представители, ще получиш имейл за активиране на своя Edenred Plus профил. Влизаш и следваш стъпките. Телефонен номер така, продължаваме към парола, добре, потвърждение по имейл с код за достъп и вече имаш профил. Чудесно! Нека сега направим заедно и първата поръчка на ваучери. Избираш си социална придобивка ваучер храна по наредба номер 7. Ако искаш, може да посочиш и дата, на която ваучерите да бъдат заредени в профилите на служителите в компанията. След това въвеждаш информация за своите служители. Име, фамилия, дата на раждане, имейл и сума за зареждане на ваучера. Тук за въвеждането имаш 2 варианта. Да ползваш шаблон в Excel или пък ръчно да си въведеш данните директно в платформата. Който и от двата варианта да предпочетеш, най-добре въвеждай данните на латиница. Ще видиш, че има екран, на който може да разгледаш обобщена информация за цялата поръчка с номер на поръчката, такси, данни за фактура и така нататък. Следва екранът с информация за плащането. Ще получиш имейл с потвърждение на поръчката и проформа фактура. Действаш си напред с нормален банков превод към сметката на Edenred. И последно, очакваш имейл с финална фактура. В платформата ще получиш протокол за поръчката ти, а служителите ти ще получат по имейл информация за ваучерите си. Готово! Ти си до тук. При следваща заявка можеш лесно и бързо да подновиш поръчката си, като копираш старата и коригираш при нужда информацията по нея. А служителите ти, те вече могат да плащат своята храна, използвайки телефона си, или при нужда сами да поръчат физическа карта през мобилното приложение. Казах ти, бързо и лесно!